Бряна, много ми е приятно, че тази вечер се срещнахме. Изглеждаш повече от секси, според мен си готова да се явиш на конкурса. Здравейте, много ми е приятно, че гостувам в вашето предаване на телевизия DSTV. Здравейте на всички зрители. Може и да се яви на конкурса, изненада. Това съм си мислила. Певиците са толкова красиви жени, поддържани. Не сте ли се изкушавали така някой път на някой конкурс да се явите? Имала съм доста предложения да се явя така на конкурс да участвам, но аз си знам работата и ми е по-приятно да пея. И ми е приятно, че ми правят комплименти, че изглеждам добре, за което благодаря. Забелязваме една обновена визия, прическата. И май често сменяш визията, или? Аз обичам да съм така, да се променям. Не знам, може би не го правя заради някого, правя го заради себе си. Явно така се чувствам добре, като се сменям и визията, косата, въобще начина, по който изглеждам. Важното е да се чувствам добре. Разбирам, че не си сменила мъжа, само визия. След световете идва ред на мъжете. Да се готви твой човек. Ако има такъв, не знам. Няма да го сменям, много ми е добре. Чувствам се много спокойна, отдавна не съм се чувствала така. Имам желание за работа, да правя нови песни. Сега си пожелавам за новата година да имам много участия, много на песни, клипове и много срещи с феновете, което ме радва най-много. Сега за празниците ще работиш ли? Да, непрекъснато всеки ден имам участия. Даже отказвам, защото не мога да съм навсякъде, където ме поканят, но и това само може да ме радва. За кой се мислиш, кажи, че имаш всичко ли ти, че можеш с другите да си играеш. Сега обаче сгреши, ужасно ще те боли, познаеш ли, че друг нощем не гали. Кажи сега за някакви нови проекти, нова песен, разбрах, че имаш. Да, записах вчера нова песен на български композитор, диджей Зики. Текстът е на Мария Тотевска, за което страшно много ви благодаря. Тя е човека, който написа повече текстовете на последните песни, които направих. Някакси много ме разбира и все едно ми е така тук вътре в душата ми е влязла и знае точно какво чувствам в този момент и какво искам да напише за мен. Аранжимента също е на диджей Зики и чакам до няколко дни песента да е вече факт. Песента е дискотечна и със сигурност много ще се хареса на моите почитатели и ще се завърти по дискотеките. Някои хора залагат на дискотечни парчета повече през лятото. Ти си решила да пуснеш парти парче през зима. Да, не знам, нещо ми е такова настроението на мене. Имам още 3 песни да записвам. Имам 2 балади и една по-така малко за чупки в кръста, но тази така ми дойде при сърце да запиша първо нея. Не знам, така го почувствах, че е времето сега на тази песен. Живот и здраве и другите ще ги запиша. Кой ти позволи с мен да си играеш някакви игри? Малко искам си поговорим на една съвсем сериозна тема. Разбрах, че имаш един проблем, който и други твои колежки имат с гласа. Разкажи ни малко повече за това. Да, така много се радвам, че ми зададе този въпрос. До сега не съм говорила по тази тема никъде. Положението е много така неприятно, защото постоянните участия, пеенето на живо, умората от недоспиване, постоянно от пътуване, замърсен въздух, просто това се отразява с течение на времето на самия глас. Казва се това, което се получава певчески възли. Среща се при почти всички певци и хора, които постоянно говорят. Не знам, аз имах така доста голям проблем. 1 месец съм стояла, почивах, ходих по разни физиотерапии и така нататък, за да не се стига до операции, защото много мои колеги си направиха такива операции. Но мене нещо ме е страх и се опитах да направя всичко възможно, за да си почина, за да не стигам до този краен случай.
и се пазя повече и това е. Така че колкото и да можеш да пееш, да умееш да боравиш с гласа си, да пееш на живо, просто умората си казва думата и така се получава, колкото и да не е приятно. Много хора си мислят, че плейбека е някаква прищявка, но в такива случаи върши работа. Не, върши работа, да. Така че така призовавам всички почитатели на поп-фолк музиката и въобще на музиката в България да не се сърдят, когато някой изпълнител не пее на живо. Така че има си оправдание за всичко. Може би не се е наспал, не е добре с гласа от предно участие вечерта. И заради това така се получава, а не че не може да пее. Преди малко видяхме участничките, които също са много сексапилни. Какво мислиш за тях? Всички момичета са много секси тази вечер. Аз присъствам на почти всички конкурси на Нина Никол. Обаче тази вечер забелязвам, че всички са много красиви. Тук всички ги гледат, радват им се и се надявам да се получи наистина един много хубав конкурс и да победи най-добрата, макар че е много трудно на журито да избере коя е най-красива тази вечер. Аз ти благодаря много, пожелавам ти от тук нататък да нямаш никакви проблеми, защото напоследък майите се насъбраха повечко. Да, аз пак ще си пожелая всичко лошо, което ми се е случило, да остане в тази 2012 година и да сме живи и здрави и само хубави неща да ни следват през 2013 година. Поздрави на всички зрители. Целувам ви, бъдете живи и здрави, много се обичайте. За кой се мислиш, кажи, че имаш всичко ли ти, че можеш с другите да си играеш. Сега обаче сгреши, ужасно ще те боли, узнаеш ли, че друг нощ ще ме гани. За кой се мислиш, кажи, че имаш всичко